Добро утро! Добър ден! Извинявам се, вие и Бойко Борисов сте добър ден по това време. Моля ви, не ме сравнявайте с този човек. Приемам го като лична обида. Не бих искала да обиждам никого в това студио. Всички искам да се чувстват щастливи. Благодаря ви. И с усмивка да започва деня ни. Познавате ли министъра на културата? Не. До сега, в неговите месеци, не сте ли имало повод, не сте ли имали желание да се срещнете с него? Как да се срещна, като него го нямаш? Какво искате той да кажете? Просто отсъстваше от поста министър на културата. Така че, мисля, че изобщо съпоставката Атанас Атанасов и министър на културата са две доста различни стойности и трудно могат да се съберат на едно място. Обаче коалицията, в която участва и вашата партия, събра в едно изречение Атанас Атанасов, министър на културата. Коалицията, в която участва и партията, към която принадлежа, е така, на квотен принцип. Тоест, всеки един от партиите има квота според резултата, който е получен на последните избори. И ние всъщност имаме три министерства в това правителство и в тази квота не попадаше Министерството на културата. Това е изцяло рожба на политическата партия Продължаваме промяната. Назначението на господин Атанасов. Сега, истината е, че преди няколко месеца ваш колега в друга телевизия ми зададе този въпрос и макар, че аз имах дълбоки съмнения в това, което ще направи този господин, казах, че младостта не е порок и че трябва да му се даде шанс. Уважаеми зрители, оттеглям категорично тези си думи. Тук някои хора се опитаха да го оправдаят с младостта му. Няма такава младост. На 32 години това е чиста проба и инфантилизъм. Няма място. Наистина много бих искал да ме чуят от Продължаваме промяната и да ни зарадват с щастлив петък без този министър. Следващия петък. Искате оставката и... Естествено. Това е срам, това е позор за българската култура. Това е и още нещо. За съжаление, голяма част от политическия елит, нека така да го кажем, с назначението на господин Атанасов всъщност демонстрира отношението към културата на българската политическа класа. Това заради това видео, което видяхме от кабинета, не само, ли го казваме? Не само. Това е венец на цялостното поведение до този момент. Какво дори друго? В самото видео той казва, аз до сега отсъствах, но ще се върна, обещавам. В социалните мрежи сред приятелите си отсъствал. Аз мисля, че отсъстваш и от Министерство на културата. Кажете ми нещо значимо, което е направил. Вие знаете ли колко закона всъщност трябва да бъдат приети, за да колко може да... ето сега в понеделник, например, се внася закон за изменение на авторско право. Всъщност има закон, който дирекция авторско право от Министерство на културата, едни кадри, които винаги са защитавали, нека бъдем откровенни, телевизиите, разпространителите и продуцентите, а не изпълнителите и творците, т.е. носителите на авторски права и на сродните им права. От тази дирекция се внася закон за изменение. Разбира се, има от всички колективни такива дружества за управление на авторски права и артист, автори, мюзик автор и филм автор. Има поправки, които трябва да бъдат внесени и които Министерство на културата изобщо не се съобрази с тях. Надявам се парламента да се съобрази с тях. Няма закон за театъра, за сценичните изкуства. Трябва изменение на закона за културното наследство. Трябва фонд култура да се децентрализира. Изобщо, трябва и време да се напишат тези закони. Да, може би това прави министъра. Този младеж. Младеж. Мъж. Може би пише тези законопроекти. Пише. Имам все пак някакъв поглед какво пише. Нищо. Вие като представител на творческата гилдия ли говорите за оставката му или Демократична България също застава за това? Не, аз говоря от свое лично име и като актьор и като представител, защитаващ интересите наистина на моите колеги. Бихте ли препоръчали на Христо Иванов и на Атанас Атанасов веднага, да поискат оставка? Веднага, на секундата, ако ме слушат, моля ви, господин Атанасов, господин Иванов, поискайте оставката на този мъж. Този мъж ще бъде до вечера събеседник на Светослав Иванов в 120 минути. Дано да е в добра кондиция. Ще гледаме с интерес този разговор. Ние да. С вас ви предлагам да отидем към една друга тема, която също разбуни духовете в Общинския съвет. Вече има алея, която носи името Героите на Украйна. Да, имам щастието да съм съвносител на този доклад, както и другия за Борис Немцов.
Опозицията обаче в лицето на БСП, опозицията на тази идея, ще обжалват пред областния управител и пред съда. Възможно ли е да нямаме скоро алея, която да се казва Героите на Украина? Всичко е възможно. Знаете ли, преди малко слушах вашия предходен разговор и ставаше дума за доклада за развитие, където е имало объркани мерни единици, объркани стойности. Ами, тук наистина също става дума за объркани стойности, но морални. Къде е грешката? Грешката е в нереформираното българско образование, в учебниците, които години наред втълпяват в главите на и дори и на сегашните поколения, които повече промиват мозъци, отколкото помагат за развитие духовно и образователно. Нещо, което наистина е време да се промени. Резултата от цялото това образование и учебниците, които сме учили и ние с вас, е точно този. Разбира се, между членовете на БСП има различни категории хора. Има хора, които се опитват, мислящи хора, все пак контактувам с тях, които се опитват да задоволят интересите и така, мирогледите на своя електорат. Това е разбираемо. Все пак искат да запазят това твърдо ядро около себе си. Други, които се подчиняват на свише спуснатите команди от ръководството им. И най-страшната категория, има и такива, дори и в Общинския съвет между членовете на БСП, хора, които дълбоко вярват, че е така. Преди малко ви казах, докато течеше рекламата, че на моменти в Общинския съвет, когато говореха тази трета категория от членовете на БСП, все едно, че си бях пуснал радиото и слушах Говорит Москва. Всички опорни точки, всички пропагандаторски механизми, които използва Путинова Русия, бяха вербализирани на живо. Само, че Русия отговори през посланник Митрофанова. Защо ли е още в България, като споменахме името й? Също недоумявам. Има коалиционен съвет, още препоръки, ако ще отправяте сега. Да, сега е момента. Изгонете тази жена от България, моля ви. Горещо подкрепяме инициативата на Софийската администрация в случай, ако обсъжданото ново название е почит към паметта на героите на Съветския съюз. Направихме го. 300 метра по-надолу на Жулио Кюри и Драган Цанков има градинка на името на Борис Немцов. И това е нашето уважение към руския народ и към героите на Русия, към които не спада господин Путин и госпожа Митрофанова. Благодаря ви за този разговор. Беше много занимателен, освен всичко тревожно, което ни казахте и диагнозите, които поставих. Тъжен е, за съжаление. Ние се радваме уши и се смеем, но е тъжно това, което се случва. Много ви благодаря още веднъж, че започнахте неделния си ден с нас, а вижте как продължава тази неделя.